Човекът с енергия за 24-часов работен ден. Мъжът, който може да говори успешно и с политиците в Брюксел, и с младите хора на Варна, и с баба Гинка от квартал Младост, от пазара. Подобно на всички нас, той иска да върне блясъка на морската столица. Дами и господа, следващия кмет на Варна, господин Чавдар Трифонов. Благодаря ви. Благодаря, че сте тук тази вечер да подкрепите мен и всички кандидати на коалицията Реформатори и патриоти. Решението за Варна. За мен е голяма чест и отговорност да бъда вашия кандидат за кмет на най-хубавия град в България. Град, в който... В град, който съм роден и израснал. Град, който обичам и който с много топлина в сърцето наричам мой дом. Преди да продължа, искам да ви питам 3 въпроса. Най-простичко. Искате ли да спрем упадъка на Варна и да тръгнем напред? Искате ли да прекратим корупционните практики, търговските мнозинства и цялото задкулисие, което владее Варна? Ще гласуваме ли на 25 октомври? Някои от нашите опоненти разчитат точно на обратното, разчитат на ниска избирателна активност. Те смеят да вярват, че всичко било решено. Но аз имам едно ясно съобщение за тях. Не, господа, нищо не е решено. Правите си сметката без варненския избирател. Ние всички тук ще работим здраво до 25 октомври да убедим варненци да излязат, да отидат до урните и с гласа си да кажат да на възхода на Варна, да на достойния и сигурен живот, да на нашите решения, да на коалицията Реформатори и патриоти за Варна. И като гледам тази пълна зала, вярвам, че ще успеем в това. Нищо не е предопределено, всичко зависи от вас. Никой не може да вземе решението вместо вас. Настоящия кмет много често призовава за нашето търпение. Призовава да изчакаме до година, за да реализира това или онова. И междувременно ни пуска красиви снимки във Фейсбука си. И ние чакаме. Градове, които не смееха да преди това си помислят, че могат да се сравняват с Варна, се развиват. Привличат инвестиции. А ние чакаме. Чакаме, радваме се на фонтан, на цветя, на хубави картинки и задлъжняваме. Задлъжняваме тежко. Тъй като кметът и неговото управление са решили, че това е най-лесният начин на готово да усвояват пари, които някой друг ще връща. Не исках да влизам тази вечер в цифри, но ми е трудно да се въздържа. Знаете ли, че за една година Варна, дългът на Варна от 53 милиона лева стана почти 100 милиона лева. Нищо чудно, че Портних беше един от първите, които приветстваха решението на финансовия министър, предложението на финансовия министър за допълнително 2% облагане. Не. Ние не искаме повече да чакаме и няма повече да чакаме. През изминалите седмици се видях с стотици варненци. Всички те споделят моето мнение, че за да има бъдеще за Варна, трябва да има добре развита икономика. Видях се с родители, чието деца са в чужбина и не знаят дали ще се върнат. И не знаят, ако се върнат, какво ще правят във Варна. Видях се с млади семейства с деца, при които и двамата родители работят и не могат да си плащат сметките. Видях се с много пенсионери, които въпреки, че са привикнали с незгодите на пенсионерския живот, искат едно по-достойно, едно по-заслужено, внимателно отношение към тях.
Искат някой да чуе, да им обърне внимание и да им реши проблемите, а те далеч не са тежки. Говорих с хората в Изгрев, които в 21 век в Европа нямат течаща вода, а междувременно виждат как се наливат милиони в, аз ги наричам, лустро проекти. Прекарах много време в крайните квартали, които се чувстват изолирани и забравени от центъра, където се наливат пари. И те имат едно поръчение към мен. Да не забравям, че по второстепенните улици на Варна не живеят второстепенни варненци. Очевидна е управленската немощ на настоящия кмет, за да се справи, да чуе проблемите на хората и да се погрижи за всекидневните им дертове. Той се е изолирал и живее в някакъв виртуален Фейсбук свят. Но хората, варненци, моите, нашите съграждани, те не искат повече празни приказки. Те не искат Фейсбук политика. Те искат много ясни решения, които аз имам и мога да реализирам. Затова този мандат, аз и всички избранници, а аз вярвам, че всички ние ще спечелим, от коалиция Реформати и Патриоти ще работим здраво, за да ги наложим тези решения. Имаме готов план за подпомагане на варненския бизнес, за привличане на инвестиции, за финансова помощ за стартиращи компании. Знам как да направя администрацията професионална, ефективна, работеща. Моята администрация не е някакво капсулирано звено за усвояване на пари, с което всеки трябва да се съобразява. Напротив, тя е отворена, тя е в помощ на хората, на образованието и на бизнеса. Това е триъгълникът на растеж на Варна. Съвместната работа между бизнес, образование и администрация. Така ще постигнем растежа, който искаме, така ще постигнем високите доходи, така ще има нови работни места. Ето там на брега на Варненското езеро ще е новия технологичен парк. Можете да си представите какво означава за стопанския оборот на Варна 5000 работни места в IT, телекомуникационния и други високотехнологични сектори. Аз ще ви дам приблизителна цифра. 200 милиона лева, колкото е бюджета на Варна. Толкова на година ще влязат допълнително, само от тези 5000 допълнителни работни места в стопанския оборот, в пазара на недвижими имоти, в търговията, в услугите, в културата, в спорта, в ресторантьорството, в туризма. Това наричам аз живителна вода за съживяване на Варна. Така ще се случат нещата. За последните 16 години моделът Варна се превърна в нарицателно за корупция, търговски мнозинства, задкулисие и корпоративни обвързаности, които буквално изсмукват средствата на варненци. Тази вечер казваме край. Започваме, даваме началото на новия модел Варна. Модел на достойна, честна, принципна политика. Модел на икономически растеж, на конкурентоспособност, на иновации. Модел на спокоен живот. Модел на един пулсиращ град, зелен, чист, модерен. Модел, който да бъде пример. Модел за цяла България. Победа! Чавдар Трифонов, дами и господа.